Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Табелчо БГ и днес с мен е Кацаров 87. Здравейте, хора. Така, само сега си направя... Ти какво правиш, бе? Легна да спиш ли? Да, Нищо ще гледаш бъгнат. Малко. Само тук да си оправя лека, защото така не мога изобщо да контролирам. Видео. Кажи си го е там, бе! Абе, елато, ей, тук е! Дай ми добре, и аз... Айде, там. Да, ама сте си ме рочи си, аз тук имам айрон врати, само да ръчка. И тук е такъв, чай. Аз вземам две. Да я се дърпи, трябва ми врати. Я направи ли факт, че и вземи малко? Я, бе. Нали искаш да инсталирам врата? Майната е на фермата, значи направи кирки, факли и вземи храна. Чули? Имаш ли ножица? Кравичка тук имам. Как влезе? Само това рече, че няма да хутна навсякъде. Айде, добре. Имам един ден, обаче няма да го ползваш. Ще взема и това. Малко да направим факт. Ще взема и храна. Те си ги размножава там, бе. Готово. Чак, айде ела тук малко ден, нали? Трябва да сме заедно. Да отидем на смената, нали? Да взема малко айрон. Малко си не взе всички айрон, ще убия. Добре. Аз направя каменна. Добре, айди, идвай тук, направи още кирки, ако трябва. Кой, бе? И какви са му офертите? Какво беше ротом беше? Да, кажи ми умрял на зона. Добре, чай, малко. Добре. Аз ще взема храна и към минута. Разбира се, имаш ли кирки? Да, факли имаш ли? Направи си. Аз тук ще взема какво трябва. Ще взема малко. Така, хлеб, че много хляб бях направил. Пак за двама не има храна, нали?
е мой свет, аз съм почули. Айде да видиш ли? Ай ще си... Колко прави сега? Тъй. Айде две. Може по-късно, ако намерим айрон или гол, да си направим някакви брони. Внимай, за скелетите, че са бахтяки, гадните. Ще да кажа бахтяки. Малко телефона ми е прегрял. Той телефон как е? Прегрял ли? Ти беше си го щупил, бе. Как си го беше щупил? Я кажи на феновете. Айде, ето е мината, виждаш ли? Какво сме чу, бе? Абе, преди ми беше дом сега, тихо и на втория епизод кричиш наблизо има село и той е само на 50 ключа от мен. Аре, аз ще покажа къде да търсим диаманти, виждаш? Нищо си... Аз съм 15 лева сега. Ела ти покажа къде ще търсиш диаманти. Идвай! Ето, идвай. Запомнил съм го. Това широко, това е, значи, ела само да ти кажа нещо. Значи, това е на 11 купчета над бедрога, това е равнището, където значи се срещат диаманти. Добре, един приятел ми помогна да ви подбера. Айде, не, тръгваме на някъде. Тук някъде ще избера някаква бутка. Айде тук. Не, ти казах, бе. Оле, много бързо угоднявам, бе, човек. Аз да не бях пуснал, че един начин с това. Да. Те задържат пясък в града. Само да питам, нали ако съм пуснал читовете, ще можем да се телепортираме. Това не е баш голям чит, ама... Да, ето как беше наклонена черта. Името на човека. Човека, който се телепортира е първи, нали? Ако намериш нещо, няма значение какво. Нали е възможно на такова равнище, ако намериш въглища, да намериш в него диаманти. I hate that. Намери ли, бе? Да. Телепортирай. Чай, идвам при тебе. Ама телепортирай, може. Пропуснал съм един кол. Чакай, човек! Хората трябва да видят! Абе, чай да видят хората, бе! Иди, бе, момче! Ма ти намери ги, бе! Браво! Чай, искам аз да го изкопам! Ти ли го взе? Аз го взе! Значи, човек си в този Майнкрафт си страшно, бе! Абе, аз ще купая тук, бе! Аз се пропуснах, имаше... Махам се! Служи си пак. Махте си тема. Пропуснах едно колче, не съм го видял, че може да трябва да намеря диаманти. Може да се да намеря. То това човек, не така не померя равнището за диамантите. Скоро. Значи това е мината на петрола. Значи това е бахти много петрола. Намерих редстоун. Да го взимам. Може до редстоун да се намерят диаманти? И просто могат да се намерят. И просто намерил ли си? Това беше крипър! Оле, я пробрал с бе!
виж май крипър. Оле, господи. Карам Енгрид. Аз съм 15. Карам Енгрид, човек. Гад, много ги мразя крипърите, значи ужасни са. Нищо. Боже, изкарам Енгрид. И аз както съм се намалил звука и не го чух. Може да се спомня. Тук не е 100%, че е осветено навсякъде. Ей, човек, най-после намери диаманти. Правиш си кирки, после енчант тейбъл, после с диаманта на кирка. Абе, човек тук няма да купая, тук стигам до шибания грабел. Който ми писна. Аз това махам, няма да купая на грабел. О, и тук е само грабел, бе, стига бе. Спъха Майнкрафта с грабел. Не се види. Трябва да видя какво дали няма някакъв проблем с звука. На един помощ, как имаш на моите звука. Оле, още вече 12 минути снимаме. Имам 3 кирки. Ще ти дам. Да, една айрон кирка. Какво? Айди идвай тук. Нали искаш кирка, идвай. Искай ти я пускам. Ти колко имаш, бе? Как ще е щупена, бе? Абе, човек, други кирки няма, бе. Ало. Стига, ей. Радо. Добре, ще си дам диаманта, за да мира. Искаш? Значи диаманта. Не, няма ти го дам точно. Искаш ли храна? Не искам кирка да може да си изкупаваш. Добре, ще ти дам. Ето. Тази чупена. Как спи, това е като хора, качествена... Първо, качествена кирка, айде само да искам. Ама човек, други кирки нямам да си направил. Каза, че много кирки си направил. Не, добре, давам ти. Дай камената първо. Айде, дай камената, де. Чакай, аз съм майон. Айде, дай ми, хвърли ми щупената кирка. Ето ти, чакай. Имаш ли дърво? Не. Горе има ли крафтинг? Къде горе? Майче имаше един крафтинг в горе. Дърво имаш ли? Вземи от пода, бе, той пода беше дървен, аз забравих да го махна. Голяма работа, той беше тук. Там мисля, че горе имаш крафтинг. Абе, обери пода, печките чако това ще предстояме. Накъде съм без тебе, човек? Само винаги откриваш диаманти. Диамантен мен. Тъй. Аз пък нямам никакъв късмет и нищо скоро. Ей, то сгравя, значи. С градинарствам колко да купая. Може да се вмете да търгуваме за нещо. Ама човек, неща като злато, желязо, диаманти за емералди няма да правим, чули? Що бе? Сега в момента какво нещо намерили диаманти? Оф, пък тук бе, мамка. Извинете за...
Я... Значи човек си просто гатика с пътя. Аз купая само градо намирам. 11! Още стига за някакви кирки и джантинг. Човек, попаднах в пещера. Тук съм бил, бе. О, мага, бе, аз съм бил в тази пещера, бе. Стига, бе. Съм обрал. Мяй, сега обратно. Аз човек тук вече съм ме обрал с... Тука. Още, човек, къде ги намираш тези диаманти? Ела, къде? Как също имаш? Тук си попусна малко кол, бе. Тук намерих кол и до него не намерих диаманти. Изпуснах си кол, бе, човек, може тук да намерих диаманти. Знаеш какво? Знаеш какво стана? Шупим за кирката и нямам кирка. Айде дай ми някаква кирка. Нямаш ли? Дай се прибираме. Ти колко диаманта имаш? Колко диаманта имаш сега? Ще искам да присъствам на файн. Ако ти трябва точно, ще бъда тук. Ти имаш точно. Точно имаш. Аз ще гледам да правим епизоди към 20 минути. Някъде. И тук съм имам. Аз ще си дам. Знаеш си, че ще откриеш диамант. Просто си те знам. На баща ще намериш диамант. Добре, гледай колко има тук. Да горим. Имам преди печката да горим там. Имам преди да стопим. Аре, човек, изкопай го, бе. Да, си имам няколко пътя. Далечината виждаш ли да е тъмно случайно, а? Но яко. Стено и какво? Идва насам. Гъна къде се обърна, се става така далечината тъмно. Идваш ли? Горе се кача. Добре, че търси там диамант. Айрон ли намери? Айрона го взимай, той е също много ценен. Трябва ми покажеш как се прави портал до енда. Да, дракон. Ти ми си направи? Само на креатив, на креатив искам да го направиш. Да ми покажеш как се прави. Искам да вляза, да видя света. Оле, много дълбоко си купа. Добре, че аз бях да ти кажа къде да купаш. Човек, аз бързо ще се прибирам. Ти имаш ли храна? Храна имаш ли? Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Нищо намери ли там? Тъй ли? Ще ги пусна да работя. Че ли си това време, бе? Навънка има две зомбита.
Чай, като спомена. Нали ти викам, че зомбита има на вратата? Ще направим диамантен меч. Иде бе, какво ще правиш? Не. Какво ще стане с диаманта? Абе, нищо няма да направим тук, ще го направим, знаеш къде. Чакай сега само да си намаля още малко звука. Така. Бери от пода. Аз почвам да ги бия. Оле, ти са 3 зомбита, бе, човек! Айде си оставим ценните работи, искаш ли? И кирки работи такива. Човек, другия чест до него. Въпрос е... Аз ще се оставя кирката, защото искам. Хвала бъде да е продължа, ние вече 24 минути снимаме по мен. Я чакай. Оба, извиняй, без да. Да направим както почнахме епизода. Чай. Защото като зареди... Видео... Ела до мене пак. Благодаря, че нагледахте. Аз бях Табелчо БГ, с мен беше Кацарко 77. Абонирайте се за мен, както за него. Посетете нашите канали, напишете ни коментари. И айде, чао!